Здравейте на всички, аз съм No Thanks, а това е шестия епизод на Dead Space. Air Can, разбрахме, че не ми трябва. В смисъл, че имам. Този шо лети, бе? Тук няма гравитация ли? Да остане тук, бе. Тук мога да подскачваме. Чакайте само да видим какво става тук. Много ми е интересно какво става в тази стая. Здрасти. Тук е нещо като асансьор, че майо. Тия звуци никак не ми харесват. Какво става? Ела, печага. Нещо не ще да има. Чайте да презаредим всъщност. Ние нямаме патрони. Следващия. Много тегъл става. Става много тегъл. Сменяме оръжие. Така, това с спейса го натискаме. Благодаря за всички, които коментираха на предния. Батман, лети ли бе? Здрасти. А така, по-спокойно, ако обичате, пичове. Взимаме си тук патрони и зареждаме си. И си скачаме, мисля, с къде, на къде трябва да подскачаме. Какво? Аха, чакайте. Почнах да виждам. На там някъде си. Как се скачаш са? О, не, аз не помня как се скачаш. Добре, един момент, за да видим как се скачаш. Така, привет отново. Разбрахме как се скача. Супер, сега чакайте да видим къде трябва да отиваме. И отнеме известно време, между другото, и затова се такъв усмихнат. Защото... Какво става сега? Къде отиваме тук? О, ето тук трябва да отиваме. Ето така скачаме. Хоп! Много съм добър! Аха, трябва да свържим някакъв модул. Ръчно. И след това да се върнем. На къде сме, бе? Нищо не мога да разбера. Какво става, приятелче? Всичко наред ли? Това сега защо ми показва това? Да, бе, разбрах, че трябва меню. Това сега продължава тук да ми показва. Добре, почваме да скачаме и да разглеждаме. Все пак знаем как се скача. Ето, тук има нещо. Oxygen Recharge. А ние тук ползваме кислород, така ли? Защото аз не виждам да... Нещо да ни взима. Чакайте, бе! Не това. Как беше сега? Това другото. Не, не, не се връщай, бе. Не се връщай, бе. Много съм слаб, между другото. Моля да ми извините. Нещо не ще. Я чакайте да има от другата страна. Какво става? Сигурно има някаква врътка. Може би това трябва първо. Не е това схемата, май. Здравейте отново на всички. Разбрах какво трябва да се направи тук. Аз съм бил много кьоров. То просто това трябва да го слонеме и тогава да го закачиме там. И то това ми показва, когато първия път го правя. И съвсем случайно си изгледах клипа просто и го забелязах. До сега, така че продължаваме напред. Чакайте всъщност първо. Аха, сега обаче това не е заредено. Тук обаче някъде май имаш. Чакайте да видим какво става. Искам да слезна. Тук ли имаш, къде имаш?
А, это. Знаешь, с чего штука такая? Така. Готови сме. За экшен. От тук ще го направим. Как не го направим? Не го чуваме. Оставай тук, бе! Здрасти! Здрасти! Вече и затова нямаме патрони. Затова имаме ли някакви? Колко имаме? 25. Я? Колко ще 25? Малко в задния джоб да се слагаме. Това е тая глава тук, бе. Какво става? О, бе, Джефри. Как си, бе, приятелче? Тук се върна гравитацията. Какво, надолу ли сме? Много силно и зловещо се чува при мен. Не знам какво се чува при вас. Това не беше много добре. Много слиза тук. Трябва явно да влезна сега тук. По-бързичко. Или по-скоро тогава да се дръпна. Това е нещо, което мина. О, аз трябва да мина. Аз мога слово на това. Упси. Движение му е майката. Видяхте ли някакви пипала? Аз видях някакви пипала зад мен. О, не, ето ги пипалата. Това отнесе ли го? Свършваме кислорода. Е, тук умираме много от тегло. Имаме чай чувач, което да ни държи добро настроение. Така. Бързичко, ако обичаш. Даваме газ. Ще успеем е от там да ми покарам, по-скоро е. Свършиха всички патрони вече. А, май не се свърши един. Газ. Ужас, свършване кислорода. То почна да се дави. Оксиджен речардж ли бе? Перфектният тайминг. Нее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 ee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 e
story. И минавай, Ваце. По-бързичко, ако обичаш. А, така. Здрасти, Ваце. Давай, нека. Не. No. Едно грешно движение и нещата излизат. Действаме. Действаме, Вац. Къде е само това чудовище? Ето там изкачаше едно чудовище. Чудовище е! Ето го! Връщаме се! Интересно ми се прави това чудовище.
Не се прави майда много интересно това чудовище. И сега вече нещата излезаха извън контрол. Добре, че това нещо свърши работата вместо нас. Така, речарджваме оксиджен и здраво напред. Нямаме патрони, но сме супер машини. Не, да кашляш, баци. Добре, никъде трябва да стигнем реално. Какво правим тук сега? Гледай, сега тук ще има още чудовище. Тук нещо върти ли се? Надявам се не. Тук какво е? Искам патрони. Така. Тук се връщаме вкъщи реално. Или по-скоро там, откъде дойдох. Ние свършваме кислород, сега няма сега. Е, в такъв случай вече мога да сега. Така. Продължаваме напред. След известни препятствия и филми успяваме да се справим по някакъв начин с играта. Аз нямам патрони, така ли иначе, но нещата не изглежда добре. Дайте нещо да блъскаме. Доста е грозно това нещо, някакъв черви. Какво толкова ни дърпаш, бивац? Стига дърпал. Вижте, какво е леко? Добре, не мога ли нещо да правим ние по този въпрос? Да не би... Това, че нямаме никакви патрони. Или вече имаме патрони. Само 25. Да не би това да е проблема. Това да не ни дава, че да го стреляме този извън. Помпаме мишки и всичко. О, е сега го правим. Е сега го правим тук. Е сега го правим, аз викам, че го правим. Много грозно беше това. Фото и да беше. Тук има нещо. Взимаме си го. Взимаме си и патроните. Чувствам се много добре така. Аз се чува защо нищо не се появяваше, защото не бяхме презаредили. Продължаваме напред. Здрасти. Така, плазма енерджи. Тук е нещо друго. Близвам. Здрасти. Тук нещо ми харесват нещата. Не знам. Красавци се разхождат. Я. Ще ги пробваме малко с това. Какво остава се отдори? Не дай много да скачаш, само. Само не дай да скачаш толкова много. Я тук да почнем да... апгрейдваме някакви работи. О, искам да апгрейднеме... Е, това. В тази пътека реално мога да вървим само. Следващото ни е такова, но нямаме ноутс. Добре. Нямаме повече, какво да апгрейднем. Нямаме повече от тия работите. Да видим тук някой подарък. Си. Тук нещо. А, така, идеално. Всичко е супер. О, тук има още много подаръци. Така. О, и тук ли е? Мерси. Това става тук сам.
Още красавци нямаме. Смол Аркен не ни трябва. Warning. Здрасти. Пак ли съм сори? Какво оставам тук? Много мразен съм сори. Здрасти, мацка. They attacked me, I ran for it, and Hammond just... He just disappeared. Where are you? Nice to see you alive and well, Hammond. I barricaded myself in the computer core. I can hear them moving outside, but... I don't think they know I'm here. Should I have the homeless special in Matsuka? I hacked the route and found some reports from the colony. Even before they cracked the planet, the colonists were experiencing widespread dementia. It seems to be related to some artifact they found on the planet. Something called the marker. I'll keep looking. I've got your location and I'm going to unlock the door to fuel storage. You can get to the engine chamber from there. Okay. Няма проблеми, мацка. За теб винаги ще ги направим тия неща. Какво не става тук? Има ли батмани? Така, чакайте, тук е стора, искам да похарча няколко хилядарки. Нали така, все пак. Казахте, че два пъти съм пропуснал сторове. Възможно е до момента да съм пропуснал и повече дори. Но сега вече съм тук и ще действаме. Какво става сега тук? Няма ли Лео Трисиот? Имаме 12 бона. Рипър. Някакъв трион. Някаква горелка. Вземем да си накупим, чакайте. Не исках това да направя. Но все пак, я да видим, дайте да се запасиме с някакви работи, с патрони. Имаме два слота, даже единия Аркен ми казахте, че мога да го махна. Така че, ще раздвижиме нещата са тук. Така, е това го продаваме. За 1000 евро. Така. И си купуваме. Pulse rounds. За много пари. За всичките ни пари. Едва ли е много удачно. Сигурен съм, че за всички ще кажат: о, омага, той защо направи това? Но аз все пак разцъквам игричката. И ще се справям с собствените си грешки. За напред в играта. Така, продължаваме натам. Тия врати се отварят, супер зловещо. Преминаваме в някакво майка гравитация и работи ще има. Пак. Ето. Тук сега трябва да правим скоци. Скок. Скок. Накъде, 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 накъде? Натам? Кой това е? Това чудовище дали беше живо или просто прелетя? Страшна дъдъния, бе, какво става? Какво става тук? Много шумно тук, аз не мога да се чуя мисли. Тук е пещерата на Батман, ми се струва. Или по-скоро на нещо доста гнусно. Всъщност не трябва да отиваме тук. Истина казвам с тия, бе. Ние ходиме по нещо, бе.
Да, спортивни историки се случват тук. Тук ли сме? Абе, какво става? Извинявайте, тук сме. Това е много грозно, много отвратително. Ние се разхождаме по някакви живи организми. То не мога да тича много. Какви си тия звуци, бе? Тие гадните ли, бе? Какви си тия? Кой ви вика, бе? Какво става, бе, Джефри? Тук ли си? Я по-спокойно. Къде си, бе? Кой твичи, бе? Я всички да се показвате. Чувам те! Къде си, красавец? Али, бе? Къде е грозника, бе? Добре, чакай да се свършим работа тук, па така ли не, че ще го видим. Флеймтроуър няма, бе. За момента прецених, че няма да имаме нужда от него. Така, я видим сега къде е красавеца. Няма. Тук сме. Никак не ми харесва тук, как се изглежда тъжава. Там ли сме? Да. Това го обработихме много добре. Ева те, пичо, е. Ева те, точно там. Тия не умират от тали, бе. Еми тогава поздрави от Чичо Арнолд Шварценегер. Или Силвестър Сталон също. Както е. Те всичките там филми са такви в този стил. Какво става тук? Имаме сейф. И мисля с този сейф да приключваме всичко от 6-ти епизод на Dead Space. Ако клипчето ви е харесало, може да цъкнете лайк. Ако искате да гледате още много клипове, може да цъкнете subscribe. Надявам се, че сте се забавлявали. Това беше всичко от мен. Чао, чао!